Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Яни Колев, а вие гледате канала Колев Спорт. В вчерашния ден се връчи първият европейски трофей за тази година – Суперкупата на УЕФА. Финала беше доста интересен, доста интригуващ сблъсък и днес в това видео смятам да обърнем внимание на всичко най-интересно, което видяхме в матча между Манчестър Сити и Севилия за Суперкупата на УЕФА. Преди обаче да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, да харесате видеото в подкрепа, да напишете един коментар отдолу какво ви се гледа по-напред в канала, какво мислите за финала, който се изигра вчерашния ден и може би най-важното да последвате Колев Спорт в Инстаграм за ежедневни новини, свързани не само с футбол, но и по-интересни новини от спорта като цяло. Линк оставям отдолу в описанието към моя инстаграм профил. А сега нека направо да започваме на Колев Спорт. В вчерашния ден се изигра 48-я финал за Суперкупата на УЕФА. Той противопостави отборите на Манчестър Сити и Севилия. Датата на матча беше 16 август, арената стадион Карайскакис в Пирея и всичко обещаваше един изключително интересен двубой. За Севилия това бе седми финал на Суперкупата на УЕФА. До всички тях андалусийци достигат след триумфи в турнира Лига Европа. От предходните 6 финала обаче андалусийци имаха една единствена победа в първия си финал на Суперкупата през 2006 срещу Барселона с резултат 3-0. За Ман Сити това бе първи такъв финал в историята и какъв по-хубав момент да добавят и първият си подобен трофей. Те се класираха по-точно за този матч след победа в финала на Шампионската лига през тази година. Там победиха Интер с 1-0 и се класираха за матч с Суперкупата на Европа. Севилия пък победиха Рома в финал на турнира Лига Европа след 1-1 в редовното време продълженията и 4-1 при наказателните удари. И така във вчерашния ден се срещнаха за да определят носителя на Суперкупата на УЕФА. Около стартовите състави на двата отбора имаше някои интересни новини. За Севилия Маркао пропускаше срещата поради контузия, изненадващ акцент поне за мен бе факта, че Ерик Ламела започваше вместо Сусо по лявото крило на атаката на андалусийци. Сусо по-агресивен играч, по-добър подавач, Ерик Ламела пък по-добър завършващ футболист, може би малко по-добре играе в защита. Хосе Луис Менделибар избра да започне с Ламела вместо с Сусо, нещо, което лично мен поне ме изненада. В състава на Ман Сити Кевин Де Бройне и Бернардо Силва, двама от основните футболисти, бяха извън групата на гражданите по различни причини. Де Бройне контузия, за Бернардо Силва така и не е ясно защо пропуска на този двубой. На скамейката имаше страшно много млади играчи: Джеймс Макати, Сержи Гомес, Рико Люис и други младежи от Академията на Сити. И дори в стартовия състав на дясното крило играше младока Кол Палмър, който също е от Академията на гражданите. Това също бе до някъде изненадващо в състава на Сити. Рубен Диаш бе оставен на резервната скамейка. Йошко Гвардиол започваше като титуляр в дебюта си за гражданите от първата минута. Двубоят започна, нищо толкова неочаквано. Ман Сити взеха инициативата и обаче противно на очакванията те не успяха да смачкат своя съперник. Ман Сити са далеч по-класни от двата тима, няма какво да се залъгваме и очакванията бяха те да унищожат Севилия с 2-3 гола разлика дори, но това не се случи. Андалусийци, колкото повече време минаваше, толкова по-комфортно започнаха да се чувстват на терена и след време започнаха да използват и своите силни страни. Така падна и откриващото попадение, което противно на очакванията също дойде във вратата на Ман Сити. В 25-та минута една изритена топка на крилото, след което центриране към Йосеф Ен-Несири и марокканският нападател се възползва и откри резултата за Севилия. И Ман Сити нямаха цялостната си атака. Както казах вече, нито Де Бройне, нито Бернардо Силва бяха на терена, което означаваше, че пък контрола, който установяват върху срещата, нямаше да е толкова доминантен, нямаше го това чудовищно лице на Манчестър Сити, може би, което много хора са очаквали да видят, аз включително. И
така, въпреки че понатиснаха доста, създадаха своите положения, Севиля се прибраха на почивката с гол преднина. През второто полувреме вече Ман Сити наистина натисна много сериозно и една грешка индивидуална на Маркос Акуния в 63-та минута доведе до изравнителния гол на младока Кол Палмър с глава, който в втория финал, който играе като играч на Ман Сити, бележи второто си попадение и след като вкара и в двубоя за Community Shield срещу Арсенал малко по-рано през сезона, вкара младока Кол Палмър с глава, изравни резултата и от тук насетне вече се почна едно надлъгване. Преди Палмър обаче да изравни, Севиля имаха два страхотни шанса да отбележат, породени от това, че Ман Сити се изтеглиха изключително напред. Тръгнаха да атакуват, изобщо не мислеха за това, което се случва в защита и с две дълги топки, едната към Лукас Окампос, другата към Ен-Несири, те достигнаха до два превъзходни шанса пред противниковата врата. Първо обаче Окампос не успя да завърши, след това пък Едерсон спаси удара на Ен-Несири и точно една атака по-късно Ман Сити изравниха резултата, показвайки страхотна психическа устойчивост граждани, след като са били контратакувани по този опасен начин и да изравниш резултата в следващата атака. Наистина говори за огромна увереност у отбора на гражданите. Вече от момента, в който Ман Сити изравниха, поеха си инициативата, започнаха да държат топката, но не можаха да създадат много положения за гол. Нямаха страшно много опасни ситуации. Да, имаха някои удари, започнаха да натискат Севилия. Един удар на Нейтан Айке с глава или шут на Кайл Уокър отдалеч, аз се сещам веднага като ситуации, които Сити създадоха, но така и не можаха да използват всичко това, което успяха да изградят и да отбележат гол. И в крайна сметка Севилия успяха да удържат, меко казано, това равенство 1-1, след като в турнира няма продължение, се стигна директно и до наказателните удари след 1-1 в редовното време. Първите 8 изпълнители, по 4 от двата отбора, нямаха абсолютно никакъв проблем. Изключително уверени бяха всички, които стреляха от бялата точка и се стигнали до последните двама. При резултат 4-4 вече. Първо Кайл Уокър беше за Манчестър Сити капитана. Той бе изключително колеблив при своята дуспа. И вратаря на Севиля Ясин Боно стигна до топката, но не успя да я отрази. И така всичко беше в краката на защитника на андалусийци Неманя Гудел. Не съм го виждал много често да изпълнява дуспи Гудел, но поне аз, когато гледах мача, бях почти сигурен, че той ще вкара бялата точка. Ето че той изгреши. Удари горна града при своето изпълнение и с това Ман Сити спечелиха с 5-4 при дуспите и спечелиха своята първа в историята Суперкупа на УЕФА и четвърти трофей за календарната 2023 след Висшата лига, FA Cup и Шампионската лига. Сега добавиха и трофеят от Суперкупата на УЕФА и формираха едно своеобразно каре от отличия. Вашите впечатления от финала може да ми напишете долу в коментарите, разбира се. Не забравяйте също така, пак казвам, да харесате видеото, да се абонирате за канала с камбанка и да последвате Колев Спорт в Instagram. Линк оставям отдолу в описанието. Това беше всичко от мен за днес. Благодаря ви, че гледахте и благодаря ви, че бяхте с мен на Колев Спорт.